Специализираният Renault Midlum е най-новият противопожарен автомобил в Ямболска област. Получиха го служителите от регионалната служба пожарна безопасност и защита на населението в Стралджа. За церемонията по предаването на автомобила пред сградата на община Стралджа дойдоха заместник-министър на вътрешните работи Васил Маринов, директорът на националната служба, главен комисар Николай Николов, председателят на парламентарната комисия по вътрешна сигурност и обществен ред Атанас Мерджанов и областният управител Николай Пенев. Ние разполагаме с една много стара машина. Тук Стралджа, където казах, да, гостите също се преведават, имаме големи рискови предприятия, преведават ЖП лилията, главни пътища, първокласни два, автомагистралата сега и тук преминава почти цяла България непрекъснато и ако се случи нещо аварийно, сега ще можем да реагираме и да спасим животи, не само в населеното място, Стралджа и нашата община, но и преминаващи граждани, което е знак, че правителството, министерството мисли и за такива общини като Стралджа, които са по-малки. Автомобилът е оборудван с съвременна техника и всичко необходимо за извършване на пожарогасителни и аварийно-спасителни дейности. Колата е бързо подвижна и разполага с модерна апаратура за работа в усложнени условия. Следващите месеци по оперативна програма Регионално развитие предстои да бъдат закупени още 150 машини от този клас за нуждите на регионалните служби. Допълнително Главната дирекция Пожарна безопасност и защита на населението е бенефициент по друг проект европейски защита на горските територии. Там също толкова автомобили ще бъдат доставени нови, като към края на годината с заместник-министър Маринов, по-скоро аз имаме амбиция да бъдат около 400 нови автомобила. Това ще реши въпросите не само на големите населени места. Тази година за първи път правим анализ насочен към безопасността на малките общини, малките населени места, отделния човек. А не само да мислим за столицата, за големите областни градове. Всъщност и благодарение на този анализ, разбира се, настояването на кмета, стана възможно доставянето на този автомобил тук за тази община. Стойността на един такъв автомобил е приблизително 450 000 лева. Нов противопожарен автомобил получиха днес и огнеборците в Болярово.